И така, тук докато си пием кафето, ще обсъдим какво се случи миналия ден. Малко само да приближа. И така, това, което се случи миналия ден, шокира цялото НАТО. И вече няколко дена от лидерите на НАТО не се чува нито стон. Лидерите на Европейския съюз също са в пълно мълчание, защото вече няколко дни отеква хиперзвуковия шамар, който Русия нанесе на НАТО. НАТО бяха така силно ошамарени, че от 3 дена не знаят откъде им е дошло. Дори в Русия руските специалисти, които коментираха удара, всъщност не знаеха този удар с какво е нанесен. Мислеха, че е със съвсем друг тип ракета. Стана ясно, че нито една противовъздушна система в Европа не може да спре този шамар. Този шамар дойде хиперзвуково, дойде мощно и дойде като сцена от Междузвездни войни. Защото това, което използва Русия в Украйна, в отговор на мощните западни оръжия, изглеждаше точно така. Изглеждаше като сцена от филм на Джордж Лукас, но милиони пъти по-смъртоносна. И за да стане по-интересно, руснаците предупредиха враговете си чрез съществуващата автоматична система. Предупредиха ги половин час по-рано, за да може да гледат и да се записват, за да няма после ние не сме видяли, не сме разбрали. Предупредиха ги, за да покажат, не само за да покажат на какво са способни, а за да им покажат, че ако решим, вие не може да ни спрете. Буквално им показаха, че техните модерни системи за защита могат да стоят като паметници, докато руснаците нанасят удари необезпокоявано. В Европа в момента е пълна тишина, в която тишина англосаксонците всъщност осъзнават, че Русия може да нанесе удари по всяко време, във всяка точка на Европа и те няма с какво да я спрат. Дори Путин каза, че при следващи удари с тези ракети те ще предупреждават предварително цивилното население, за да може цивилното население да напусне района. Руснаците не се притесняват дори от това да кажат къде и кога ще ударят и знаят, че Европа няма как да противодейства на тези удари. Те не се притесняват да кажат, ние ще ударим и там, и там, и там ще ударим, а вие от НАТО може да стоите и да гледате като аборигени. Това, което стана е, че Зеленски изведнъж осъзна, че американските и европейските системи за защита на него не могат да му помогнат. Ако руснаците решат да го убият, няма какво да ги спре. Американските пейтриоти и европейските не пейтриоти ще стоят като паметници и само ще наблюдават какво се случва. Поради тази причина изведнъж Зеленски се почувства като заек на голо поле, заобиколен от руски ловци. И това, което се случи е, че тяхният парламент сега ще работи дистанционно, а този човек, Зеленски, най-вероятно се е скрил в някой бункер. Макар че, като си има предвид мощността и силата на това оръжие, едва ли бункера ще му помогне, ако решат да стрелят по него. Зеленски най-вероятно е в бункера, защото се появи информация, че на 22 или 23 също ще има удари с този тип въоръжение. Като се има предвид информацията, че най-вероятно ще бъде пусната втора такава ракета, е възможно на 23 сутринта, когато пусна това видео, вече обстановката да се е променила. Русия най-вероятно е възможно да направи показно на Европа, като може целта да е някаква европейска държава или ракета да мине през някаква европейска държава, за да покаже, че те не могат да противодействат на тези системи. Но на брифинга, който даде пред Министерството на отбраната, Путин 2 пъти повтори, че тези видове ракети от сега ще започнат да се използват постоянно. Тоест, той каза, ние ги имаме на склад, тук имаме това въоръжение, също така го имаме като производство това въоръжение и го приеха в стратегическите войски на Русия. И това въоръжение от тук нататък ще се използва постоянно, когато се налага, разбира се. Така че е възможно в близките дни също да видим удари с този тип въоръжение. Така че това не е само единична демонстрация, а това оръжие ще работи на фронта. Нещо друго, което интересно също каза на брифинга е, че те разполагат с няколко вида такива подобни ракети, цяла серия такива ракети, които съвсем скоро също ще бъдат изпитвани на фронта. Така че това не е единствената мощна ракета, която към момента са създали, а те цяла серия такива ракети са създали, явно с различно предназначение. Европейските медии към момента по такъв начин поднасят информацията за тези удари, че все едно не се е случило нищо, кой знае колко важно. Но самата тишина, която е хванала лидерите на страните, които подклаждат този конфликт, говори сама по себе си. Тези лидери получиха шамар, на който не знаят как да отговорят. И в момента стоят като първокласници, навели главите пред директора на училището с пръчката. Владимир Путин каза нещо много важно в речта си. И то е, че решенията за действие вече са взети. Тоест, какво означава това? Че от тук нататъка, ако има някакво действие от страна на НАТО към Русия, те предварително са взели решения как да действат тук нататък. Тоест няма да мислят тогава, чакай, сега те използваха тази ракета, ние какъв отговор да им дадем.
Тоест решенията на военно ниво вече са взети и се очаква само да бъдат приложени, ако се наложи. Това директно означава само едно нещо, че всяко едно действие на НАТО срещу Русия ще има огледално противодействие на момента. По-лошото е, че в света има всъщност една свръхдържава, всички я знаем коя е, която се управлява от Дартак, който има когнитивни проблеми. Има когнитивни нарушения, които могат да бъдат използвани за ескалация на този конфликт, които могат да включват директни удари, ядрени към Русия или чрез предоставяне на ядрено оръжие на Украйна. И това е плашещо, защото в тази държава има реални планове за ядрен удар, които само чакат да бъдат изпълнени. Като тези ядрени удари са предназначени за това, за да запазят хегемонията на англосаксонците. Което е пълно безумие да мислиш, че ще удариш Русия и тя ще стои и няма да ти отговори. И тези хора си мислят, че след такива ядрени удари те ще оживеят, нали, и ще запазят своята хегемония. Това е написано в тяхните планове. Това само шизофреник може да го мисли това нещо. Бих казал, че този възрастен, болен дядо съвсем е изтропал и не знае какво върши. И по-лошото е, че зад него най-вероятно стоят хора, които взимат решенията, а не ги взимат той, предвид състоянието му. И той накрая може да бъде използван като бушон, нали, да си измият ръцете, че, виждате ли, той не е добре, наредил тези работи. На мен този човек ми изглежда напълно болен и не разбираш какво се случва наистина. Защото тези решения нито са демократични, нито са в полза на американския народ. Целият този параван с демокрацията отдавна вече е излезнал на показ и всички знаят всъщност какви са целите на англосаксонците. Всъщност техните планове по никакъв начин не са свързани с правата на човека или с демокрацията. Нито с демократичните процеси. И тук мога да вметна, че ако си мислите, че само в България вече хората не вярват на медиите, тук когато по някоя немска телевизия пуснат някакъв клип или нещо срещу Путин, и срещу войната и срещу Путин, нали, всъщност отдолу като прочита коментарите, хората масово се пресмиват на медиите и на това, което пишат. Нали. Хората дори в Европа взеха да се усещат, нали, и затова може би, както виждате на доста места, тези десните партии започнаха да печелят гласове. Защото все по-ясно става, че управляващите в момента света нямат нищо общо с демокрацията. Те са едни тумори, които започнаха да текат естествени процеси, тези тумори да бъдат премахнати. От тук нататък единствената правилна политическа позиция това е на страната на равноправието и уважението на различните култури и народи, а не поддържане на хегемонията и колониализма на различните западни държави. На хората вече им е ясно, дори на най-тъпия африканец в джунглата вече му е ясно, че западните държави са успели благодарение на, не само благодарение на, и единствено чрез заграбване на по-малки държави и превръщането им в колонии. Схемата отдавна е ясна. Разбиваш икономиката на една държава чрез вътрешни конфликти или чрез война и след това вкараш свои фирми, които да прибират печалбите. Когато икономиката на една държава е разрушена и само чужди фирми работят в тази държава се превръща автоматически в един потребител. Потребител, на който ти му изсмукваш ресурсите, изсмукват му парите, изсмукват му и работната ръка и по този начин задържат своето превъзходство. Всъщност в един момент се оказва, че няма нищо развито в тези държави. Както виждате, Китай ги замина отдавна. Дори вече този начин на поддържане на хегемонията вече е остарял. И това се вижда и в Русия, и в Китай, че отдавна вече затминаха западния свят. Тези хора също така задържат своята хегемония с заемите, които раздават. Както виждате, навсякъде се раздават заеми. Но тези пари те не са обезпечени с нищо. Тези пари те могат да ги напечатат там в печатниците и да дойдат и ги дадат. Дори в момента не е нужно да ти ги печатат, защото заема в момента, като ти, той отива в банковата сметка в цифров вариант. Тоест, достатъчно те да си ги измислят тия пари. Къде аз измислям и ви давам на вас 100 000 на заем в някакви цифри там. И това още повече се личи, когато видя такива стари снимки, на които пред ДСК са пише спестявайте. А в момента, ако отворите всяка банка, отпреди да раздават кредити като бомбони. Не само в банките. На всеки ъгъл в града, на билбордовете по магистралата, на всякакви гаражчета са превърнати в разни фирмени колончета, раздаващи пари. Единствената цел на това нещо е вие да теглите заеми и после цял живот да сте вързани да работите за тези хора. Както се казва, по-елементарна схема за робство няма от тази. Натини пари, които струват по-малко от туалетна хартия и после цял живот работи за мене.
И така, тук ще приключвам това видео. Много е интересно какъв ще бъде отговора на европейските лидери и изобщо на НАТО, защото Путин 2 пъти заяви, че ще продължи да използва тези ракети. Единственият правилен отговор в момента е тези хора да седнат на масата на преговори и по дипломатичен път да приключат този конфликт. Защото ако продължат с ескалацията, на света няма техника, която да предпази Европа от руските оръжия. Самите радари дори не могат да засекат тези ракети, камо ли да им противодействат с някакви противоракетни щитове. Това е всичко за сега от мене. Чао ти и лека вечера!